Робобит, Боб, Дон, Алън, Рон и Сид. Терористи срещу полицаи. Каква е тази пещера? Тук мога да направя много добри проекти с тези диаманти. Готови ли сте за навън? Да търсим Дон. Дано е жив все още. Помощ, приятели! Ето ви са поли такива. Така ви се пада, за дето зомбирате хората. Сега ще унищожа целия свят. Ха-ха-ха-ха. Откачения лудник, ти ме направи зло. Заради теб Рон щеше да умре. Рон сега е в мой плен. Ще те унищожа, глупак такъв. Какво ще правим с тях? Ще ги оставим да умрат. Не, няма. Над ти зомби такова. Приятели, добре ли сте? Да. Дон ти се завърна, но имаме проблем. Алън си отиде на планетата. Бързо към компютъра на откачения ум. Дон, по-бързо! Готов съм. Благодаря ти, Дон. Вие чухте ли това? Алън ми каза телепатично благодаря.